може да се живее това, това е много топ става. Здравейте хора и добре дошли в новото видео. От няколко дни се намираме в Словакия, в Кошице. Тъй като нашите партньори от Jimmy ни поканиха тук на гости и решихме отново да запишем видеото, в което пробваме различни храни, съответно в тази държава. Като този път искам да отбележа, че не съм гледала в интернет какви храни има и така нататък. Да, какви са традиционните, така че просто бях в супермаркетите, което ми беше специфично, го взех. Извинявам се, ако нещо го има и в България, просто за мен това беше специфично. Какво гледам, мисля, че ги нямат и рати в България. Може да започнем с това, което е много интересно, начос и вътре. Гледай какво я пазва, видях какво супер. Вътре има това, мисля, че... Това е гуакамоле, с още. Да. Това е супер храна, докато гледате филм. С приятелите или приятеля. Ай, не, е! Щях да кажа, ти дадеш на мен, аз му трябва да оставим това яко. Нищо. Ти го яда от него. Много е вкусно. Давам 10 от 10. Не, 8 от 10, по соса не ми харесва. Имам чувство, че след малко ще ме заболи корема от този сос. Супер си е сос. Аз ей това си набелязах преди малко. Казва се султанка. Е много метичко. Султанка. Интересно. С някакъв крем, ядки, има шоколад. Очаквах да е по-хубаво. Сметана? Не ми харесва. Прекалено сладко е, защото има набутани супер много неща. Самия крем е много сладък. Той е направен от сахар. В смисъл такъв е крема, както е този памучения... Не, захарния памук. Заседна ми е такъв гърлото, но си изкарам. Там, много 6 от 10. И аз, 6 от 10, окей. И сега идва на помощ е тази вода, която между другото видях и беше много ефтина. Да, тая, че направим и... беше около 30 цента, това е някаква вода. 30 цента само? Да, с малина и нар. И ще си я ползваме тук, за да не ни... Да преглъщаме, да не ни засяла тя. И да, много е слабко са. Слаб е, да. Но изобщо не си личи. Че е с малина. Слабко ме е интересно. Mm-hmm. Не усещаш малината. И ефтино. Нада не го усещам. Ефтино не. Остава. Става, защото така имате по-голям рак да пиете повече вода през ден. Ако е вкусена. Аз му давам 7. Yes. Там давам 4 от 10. Съсипам и живота ми се си. А, не, това оценихме ли го? Да, аз казах 6 от 10, там му давам 4 от 10. То и аз ме дадам 6. Това е веган чипс с моркови, броколи, различни цветове. Бъде, вижте колко яко, чакаш ли изкарвам с цветове. Цветен чипс! Аз ще пробвам с броколи първо. Аз червен цвет, какво не ще обичам. Както знаете от предишния тип. Mm-hmm. Разликата е минимална, може да вкусвате. А, виж моко. Яко. Вкусен, да. 10 от 10. Супер. Много хубаво. Това нещо е кокосова. Така се казва. Е? Да. Кокосова. Така го отваряме. Лича на салонче. О, много сладко. Има и шоколад вътре. О, яко. О. Това е много вкусно. Ние по този вкус на Баунти. Да. Само ще при Баунти тук кокосова отвътре. Кога да добърна? 10 от 10 определено. 10 от 10. Това е много яко. Аз обичам кокос и десерт, това кажем. Точно заради това взех. Какво знам, че обичам. Ня. Много ще го обичам, да не хапнем и него да го видим с овашко човешко. Овалки. Овалки. Овалки с ябълки. Не ми дай ябълки. Маля ли? Не ми изглежда много вкусно, честно казвам. Като хапнеш някой се усеща. Mm-hmm. Не е лош вкусъл. Не е кой да е кой. Канела на словашка с корици. А кажи как е пилешко на... Пилешко на словашкия курец. Колко му даваш? 7 от 10. 6,5. Аргот с кокос и... Има... Mm-hmm. Мисля, много алкохол. Да! Това като ние говори в България, не ви знаеш, че са обходен, но тъде вътре на това нещо на алкохол. Да, да, ма се пълно да сети как се казва. Пияна вишна. Да, да. Пияна вишна, нега беше, да. Значи това е вишна, 100%. Да, а другото? А другото мисля, че е бейлис. Бейлис, да, да, бейлис. Ми не бих хапнал повече, аз не обичам много алкохол. Аз не обичам и също алкохол.
Готино е, мисля, не ми харесва. Не. Дай му 9 от 10. Иха! 9 от 10, но това нещо. 5 от 10. Студентска, за студенти шоколадка. Да, между другото. Да. Кажем как. Той изглежда... Ефтин шоколад, това не е? Не е много скъп, да. Ама, той са по-дебелия. Аз само фастуция срещам. Да. Шоколад, като шоколад с скъпи и фастуция. Да. Сколко е? 7. 8. Добре. Това са бисквитки с... Сус... Бурминки. Сусиенки. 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 Много мирише. Канела е канела. Това ще е по-хубаво. Има форма на горчета. Това е листенце, бе. Или листенце. Това е нещо такова коледно. Точно, за чай да го пи да го ядеш или с кисел мляко? За чай, с кафе. Кисел мляко също. За своя вътре. Не е толкова сладко, но е приятно да яде. Да, но 9 от 10. Особено за чай, бъде вече така ще се мляко. Да. Колко? 9 от 10? Mm-hmm. И аз също. Това е карамелко. Виждала съм подобни в България, но... Това изглежда малко по-добре. Вие ги виждам отвърно. Вие? Не ще ме пригорявам. А, много ли се отчупях, мисля, че е по-твърдо? Не. Аз мисля, че е подобно на... На онези, които са фъстаковките. Да. Колко ме дава? 8-10. Не знам. Това ще се като това сли фокус. Яви се. Не че смисъл няма, не се сеща. Това са такива малки аплички. Ой, бе! Вижте го какво е сладурче. Много е сладко, нали? Много е. С кисло мляко. 10 от 10 обаче. Да. Чипс с пипер, като е чушчица. Пикантни чушчи. Вау, това е много як фрик. А ще това ме вкус. Нези българи, които са като много различни фигурки пакет, те ги слагат. Сетих се, да. Обаче това е на по-силен вкус. Да, но е подобно. Дето имат формички на рибки, на... Да, да, да. Само че ние, които са с такъв вкус. 10 от 10. 10 от 10. Като цяло ми харесва нещата. Единственото, може би и това не ме изкрепи чак толкова, защото няма никакъв вкус. Да. Благодарим ви за гледането на това видео. Ако видеото ви е харесало, искате да правим още такива, когато посещаваме друга държава, падете нагоре. Може да се абонирате за нашите социални мрежи, нашите канали, какво направите? Нищо. Свинщина, ти ще чистиш после. И това е. Благодарим за гледането. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Да. Чао! Peace. I'm sick and tired of living in LA.